слушатели и радио мечтатели! Отново с нас, Оркаст, ваш любим коментатор, игра номер 2 между Liquid и Empire! Полуфинал номер 2 на ESL One Manila 2016! Liquid наистина се изправят срещу Empire в тази втора игра, след като успяха да победят в първата доста убедително. Да видим дали ще успеят да затвърдат своята позиция на финала на ESL One или ще бъдат така малко по-притеснени и ще се налага да се бият за тази позиция в трета игра. Но да обърнем внимание малко на драфта в тази. Empire наистина са заформили един доста интересен композишън. С това Spectre, с това Batrider, с това Legion Commander. Определено имат така доста интересни възможности за пик-оф с него. И драфта им е малко странен. Не изглежда като че да има, нали, някаква синергия точно между и героите, но те са си всичките добри сами по себе си, така че ако бъдат фърлени в един композишън, що да не се работи. Това е Big Five OP Heroes and Profit. Нали нещо такова, въпреки че няма толкова много OP герой, които да си пикват там, а нищо. Спектъра поне са пусна. Ембър, тоа и ЕСЛ. Ще успели тука Mind Control да нанесе болката. Малко вероятно, да. Много бърз, много е бърз този Спектър. Тази Спектър по-скоро. Джеракс! Джеракс, какво направи, приятелю? Може ли такова? Това е неговата смърт, Nature's Prophet. Solo Kill успя да направи на саппорта на Liquid. Доста тежко, доста тъжно, тук малко боди блокове, малко дявич понася. Между време с един добър тешен от страна Куроки с помощта на Фата успява да вземат този Батрайдер на мида. Реално погледнато Empire наистина имат много добър Global Map Presence с този Furion, с този Спектър и ще могат да правят доста изненадващи инициейшъни по цялата карта със сигурност. Единственият така герой от техния отбор, който не е чак толкова мобилен, това е Crystal Maiden, обаче той реално е взет в тази композиция, за да купува лардове и да дава възможност на другите 4 героя да бъдат най-доброто, на което са способни. Видя ли преди малко анотейшена, който се показва отстрани? Не. King Art ще успее ли да го убие тук Mind Control? Тича по него още една от атака. Соло тук срещу двама успява да харасва единия, да вземе кил върху другия. Просто прекрасно отиграва на страна на Mind Control. Ела, за което определено тази линия мога да кажа, че нашето момче поне за момента си я печели. Да, беше и доста еко-френдли. Посъди си дърво и си го изяде. Да. Така че Ако имаш възможност преди малко да погледнеш анотейшън отстрани, който излезе, беше написано not so global, бра-бра-бра-бра-бра-вадо! Е? Не се ли сеща за ония хоста? Не, човек, не се сещам за това хоста. Бра-бра-бра-бра-бра-бра-браво! Не, човек. Аз стига, брат. Стън горе върху Afterlife. На предния турнир, който беше някакъв Dota турнир, един от хостовете изкарваше някой на сцената и такъв, нали, свършва някаква игра и вика браво! И за това, че са спечели. Беше супер скандален, не знам как мога да не е долу мога да си гледал турнир сигурно. Това не може... Не, беше на мейджора, след мейджора на някакъв турнир. Фокусирай се! Mind Control! Гони ми почка с хейст, какво? Няма значение, спокойно, Mind Control си знае какво прави. Да. О, тук Mind Control си дава живота. Сега този Спектър Дайгер го удря. Ето Спектър Дайгер го удря. Тръгва да се телепортира, успява, мамака!
Оге! А коя секунда си помниш, впрочем? На 4.30. Но... Така. И аз трябва да съм вече при тебе. На 4.40 съм сега. Стара. Anyways. Да, труден е синхрон. Фата на Мидлен с тоя Dead Prophet не би трябвало да му бъде много трудно. Въпреки че Bad Trier може да е много отвратителен с тоя стики непам. Но... О, Рамзес понася доста сериозен демидж от Mind Control, дали ще успея да го убия, да минава между дърветата, само да не се заклещи така, както... Както се случва си... понякога. Да. Както си спектрира насам натам. Абсурдно е, но определено Mind Control с своите 18 last hit-а доста добре контролира офлейна и въпреки, че е сам самин на него, се справя относително добре. Скоро ще има и той своя 6-ти левел. Когато ако може би относително някой... добре имаш предвид, че си печели убедително линията, съгласен съм. Ами, в смисъл, да, относително добре. В смисъл... Не мога да кажа, че се справя зле, реално погледното. Да, мисля, да. Ще изложа човек. Ето сега дори форсна спектъра да се върне до фонтана. Просто тотална доминация от страна на Mind Control на тази линия. Да видиме, тук ротей това, вижда там Мипошка директно го стънва, виждам обаче ротейшен от страна и на Nature's Prophet успява да убие Мипошка. Човек, 4 човека навлече в тая гора. Соло, и фата е соло там, герой, и фата е там, момче, да започва да нанася правиш? Болката на Кингар. Тук камитва дори своя уч, успея ли да убие Батрайдера, на изключително малко остава, пада. Кингар успява да убие тук и Батрайдера, сега ще успее да убие най-вероятно и Фуриона идва тук, ултиматумът му и това е демидж! Трипл кю за фата, е така, удри! Един човек ротейтва, навлича 4 човека в гората, взима единия, дава своя живот след това. Идва един от неговите съотборници, взима останалите трима и след това умира. Значи, е това ако не е worth it, не знам кое е. Ти осъзнали какво се случи, брато? Той влезе на трима и такъв, бой пука, и ги уби, братле. Такъв лебаланс хиро. Сам уби трима. Това е направо много впечатляващо. Браво, браво. Liquid 6 на 3 резултата тази 7 минута. И най-вероятно ще се разрази някакъв екшен на тази бот линия. Има Mind Control ултимат вече. Всеки умеш да има ултимат, той вече. Има лута, обаче решава да не агресира. Има смок от страна на неговите отборници. Виждат Рамзес, директно му се наливат и това ще бъде смъртта на Рамзесито. Рамзесито покито! Няма те вече на картата, приятелю, беше изтрит от картата. През това време Матумба Мен горе си фарми така подобаващо за сейф лейн керри. 53 ласт хита, никак не е зле на тази 8-ма минута. Значи ако мога да тръгне играта зле за някой отбор, това е отбора Empire. Играта за тях тръгна потресаващо на... Той е етап 8 минута и достава с 4 кила. Рамзес тук скача на Mind Control, обаче това е прекрасен ротейшн. Виждаме тук и Afterlife седи Джерекс в близост, така че да го хилва, да видим Mind Control успява да оцелее ротейшн от страна на Dead Prophet и ще иска да се обърна тук. Има ли ултимат? Не, все още няма от фата, далече не мога да използва той своя сифон и тук е навлечен целият отбор на Empire, да видим в близост се намира и... и Чена, там горичката му, доста сериозна демидж понесах тук от Legion Commander, Кингар, обаче фокуса на... Не, тук беше стънат от... Afterlife е! О, Hadouken! Да видим Afterlife понася много демидж, слоната обаче, слоната целият отбор на Liquid от Кингар. Mind Control стъмва ми пошка, ще имат ли възможност да го убият? Mind Control най-вероятно ще даде своя живот, да, именно такава е ситуацията, ето ултимата на фата зареди, тук ще иска да се бие, използва своя Crypt Sword, доколкото му е възможно слоната, изключително много, обаче Afterlife междувременно в противниковата част на гората изглежда успява да убие Чена, тук успява да убият и фата и
това, което коментирахме преди малко, че играта тръгна потресаващо за Empire, в момента беше абсолютно, абсолютно обърнато. Опровергани бяхме от последните няколко действия на Liquid, много хаотични. Въобще почти никакъв фокус. Единствената цел, която имаха в този тимфайт, беше да вземат Фурион, и след като той се изпозна от техните обятия, просто бяха малко неадекватни след това и закономерно дадоха своите животи. Много, много сериозен фактор изигра кайта тая игра. Просто супер много ги кайтваше Кингар с Кристал Мейдана. Да, да, да. Имаше върху него W-то на Legion Commander-а, което го хилваше зверски. О, намерен е Джеракс ротейшн от страна на Afterlife, дори от имата си къмитва. И това е абсолютно достатъчно, за да успеят да убият сапорта на Liquid. 7 на 7 е резултата. Така, имайте на предвид, драги зрители, че Spectre е един от героите, които са изключително силни в late game, но имат определени трудности в фарма, в mid game и early game. Така че имат шанс Liquid да ударят по-рано от момента, в който Spectre ще бъде добре развит и охранен. Трябва да го използват. Имат Чен, имат Beastmaster, имат Dead Prophet, имат и това ужасяващ антимейдж, който може да бъде доста добър сплит пушър, и трябва със сигурност да се възползват от това. Ники, това е мейн евента на ESL One Manila, втория полуфинал е това. След този полуфинал има само още една игра, която ще бъде гранд финала Best of 5. В момента върват квалификации за ESL One Frankfurt и може би това те бърка, но това е мейн ивента. Последния ден, последните няколко игри от мейн ивента на ESL One Manila. Много, много така описателно. Да, да, разбира се. Благодаря ти за това отношение. Не на те, на другия. Да, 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 разбрах, да, за моя даш Колев. Точно така. Смок тук от страна на Liquid намират King Arch, успеят ли да го убият? Слоната тук използва той също така своя слово Hadouken! От крипа и да, никакъв проблем. Малко ги поразигра този Crystal Maiden, докато го вземат. Но в крайна сметка успяха да направят това, за което бяха тръгнали, и сега ще вземат и тир 1 кулата. Не мисля, че ще успеят Empire да ги спрат. Как се прокрадват животните? А помежду впрочем, този малкия сатир, мисля, че имаше Lightning или Mana Burn, едно от двете не, беше. Не, Lightning е на това, на тия... Значи е Mana Burn. Летялките от това. А, да, да. Вие, Afterlife понася доста сериозен демидж от Матумба Мен. Пърч или Mana Burn, едно от двете. Тия стилите имаха Пърч, Mana Burn и... И това. О, Radiant. И Hadouken. Radiant Courier беше тук, що убит, най-вероятно момент контрол е виновен за това нещо. Успях да видя точно, но мисля, че той да свърши тази работа. Да, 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 и ключов, помежду впрочем, Courier Kill донесе както на Mind Control, така и на Matumba Man парите, за да си закупят много важни айтеми за техния билд. Mm-hmm. Matumba Man с Battle Fury, Mind Control с Necro 1. Фарма в момента за Matumba Man ще се ускори доста така значително в момента. Ще експлодира направо. Да видим дали ще успее да си осигури нужния фарм, за да натисне достатъчно Empire в тази игра. Той като цяло си натиска и до момента с това Battle Fury. Просто нещата лека по лека ще започнат да излизат извън контрол. Ако няма, разбира се, не се остави така да бъде приклещен и да бъде позициониран в някакви такива неприятни места, където неговите опоненти да имат шанс да го убият няколко пъти в рамките на няколко минути. Liquid избраха да направят този трейд, а не да защитават на мид своята кула. Matumba Man все още е така... О, тук
Батрайдера хваща мутумамен ултимат от страна на... за малко тук... Човек! Дота от страна на Батрайдер. Ето затова говорих, че не трябва да се... Не трябва да се позволява. Тук ще вземат и тиер 2 кулата. Empire натискат много сериозно. Liquid за момента нямат отговор на това, което се случва. Това каск ли беше? Стори ми си, че е каск, който не баунсна. Не съм сигурен, обаче Mind Control, обаче ще понесе болката King Assassin. Страхотен ултимат в тази ситуация. Двама човека минус Team Liquid решава да не се бият. Може би е правилното нещо, защото тук и Empire ще решат да не пушват повече. Пърч има този малкия. Да, малкото е там животното, дето е. Да, малко. Има пърч, а онова летящото е с лайтнинг там от малкия камп. Ама това е много важно, този пърч, особено срещу Crystal Maiden и неговия Frostbite. Може да бъде доста така значително това нещо. Би трябвало да мога да пържа с това нещо и... Как беше това? Батрайдера? Не, това на Legion Commander Hill. Да. Overwhelming Cots ли беше, как беше? Overwhelming Cots, много абсурдни... Press the Attack, мисля, че е. Press the Attack, може би беше, да. Не съм сигурен. Защо всички герои имат някакви обикновени умения, брато? А на Legion Commander уменията му са някакви... И защо Legion Commander в Dota 2 е женски герои? Абсурдно не тъпи, човек. Да. Какво става? Феминизирахме се, човек. Всяка... Това е там като... То не знам, от Тайланд ли е, какво става, не знам. Стига, бе. Няма лошо да има така женски персонажи в играта. Не, аз не казвам, че има лошо, нека има женски персонажи, ама това е персонаж, който строго, конкретно беше мъжки персонаж в Dota 1. И беше на кон. И беше сега, на кон, да, аз съм на кон. Сега не е на кон. Явно са му газели за рекламата на там уния реалти. На Old Spice. Смок от страна на Empire. Иллюзия на Dead Prophet, която може би ще накара Liquid да се почувстват сигурни. Или може би не. Дърпат се назад. Ако си гледаше иллюзията, ще да разбере, че се блокна в нещо. Възможно е да гледам, защото така доста дефанзивно играят. Матумамен седи на който... Тук ще ги види! Матумамен, блинквай! Тук са набарани, обаче Liquid страхотен ултимат от страна на Чена, страхотен ултимат тук и от Crystal Maiden, ултимат от страна на Мипошка, който дава уинър на Матумамен. Джеракс! Междувременно невероятно удар от страна на Джеракс, ултимата на Фата прави работата, успява да убият тук и нечест бъде, дали ще бъде това по Team White Ram за седми смиря, който оцелява от отбора с все още на Empire, гонат го тук с куриера, за да дават визия, видяха го къде е куриера, за малко да падне, но Рамзес в крайна сметка успява да спаси своя живот, поне за сега там се намира Mind Control, дали ще успее да направи магията, дали ще успее да убие своя опонент. Фата е там, ултимата му все още лети към него. Рамзес тук, какви джукове, какво? Пингват. О, мага. Ето тук, Джеракс, видя ли го, Дене би трябвало да го видя. О, мага би, тук... Ама Тумбамен, какво прави там? Той е на 10 живота, прибирай се. Ето, Джеракс е ударен от Рамзес, дали ще успее да го убие още? Не. Успя да се измъкне, тук Джеракс не само, че... Тоест, Рамзес не само, че не даде своя живота, но и за малко да вземе кил над неговия опонент. 4 човека в крайна сметка умряха от отбора на Empire, докато Liquid не дараха нито една жертва. Просто прекрасна битка. Стоя ултимат на Чена в началото, офсет на изключително огромна част от демиджа, който беше нанесен от Empire, и оттам нататък вече нещата бяха в ръцете на Liquid да продължат с тази контраофанзива. Просто е... Каквото трябваше да се обърка за Empire, се обърка в този тимфайт. Успяха все пак да нанесат доста сериозни демидж с ултимата на Crystal Maiden, за което Liquid трябва много да внимават в следващите тимфайтове. Супер много демидж на нас е. Обаче Джеракс. Обаче фул ленд ултимат, пълна дължина на ултимата за смъртоносната пръчка на този Джеракс. Просто много, много силно беше това. Представяш си се и наганим, това ще е края на противниците, но доста далече е то от тази мечта. Рамзес, добре, не горе видя, тук ми се стори, че си видяха двамата, явно не.
After spending many years on a team with one of the top chains in the world, Kuroki has only placed chain 3 times since joining Clique. Може би has only played трябваше да е, не placed, ама няма значение. Значи след като много време е бил в един и същи отбор с човек, който много играе чен. Тоест Пъпи, нали, който не се сеща за какво стана въпрос. В Liquid той е играл чен само 3 пъти. Да, с рекорд 2-1 за момента. Много добър. Това е... Това е 66% win rate. Над половината е, така че е печеливша стратегията. Да, това ти казвам. Мега чен. Пауза отново. Mouse problems. За скандал. Cockroach problems? Cockroach on the mouse pad. Това, виж как е махнало това. Етикета. Това да не е количка. Количка е това. Виж червената капачица отгоре. Служи си е вино в домашно вино в бутилката, брат. Ако му помага, познавам поне 2-3 от Маус, където много добре играят пияни. Какво викаш? Викам, че познавам поне 2-3 от Маус, където играят много добре пияни. Да, но след това какво каза? Знаеш за кой ти говоря. Ама да, те са в друга сфера малко. Е, да, да, ама. Цъкането си е цъкане. Дерби кола, казва се, бе. Такава кола с ванилия. Представяш си, брато, такъв някога е бил на... На кон. Не, някой от роднините му е бил тук в България на гости, брато. И такъв, казал му, абе, вземе ми някакви от типичните български безалкохолни напитки и са взели дерби който, а много ми е харесава, човек. Аз се поръчам два стека. И така вика на майд контролара, бе, дай да ми пратиш тук малко дерби кола, бе. Майд контрол ми изглежда като собственика на дерби кола, направо. Той притежава десетки фабрики. Да, като то вафлата от прикритие последния сезон. Не съм гледал от нито един епизод на прикритие. Не, нищо общо няма. Еми, това е така загуба. Гледал съм Game of Thrones между другото. Ми да, той е същото въртле. Не съм веган и не правя кросфит, обаче съм гледал Game of Thrones. Поне едно от три неща е хубаво в това, където каза. Така, Liquid... Ищо, яко ли е да съм веган, бе, мен? А? Яко ли е да съм веган? Не. И как не, бе? Яко ли е да си кросфитър? Оооо, кросфит everyday! Трябва да кръстосваш такова... Той Legion Commander според мен е кросфитвал и затова е станал такъв. Това кросфита не е ли... където са ти малко рахит краката и ти правят хикс. Че нали това са как кросфит? Кросфит. След тая нанаси демидж върху тия артикулата на Empire. Ще успеят ли? На Liquid тук скачат напред към Afterlife. Не виждат къде се намират техните опоненти. Видяха тук куриера за една секунда, който деливърна Maelstrom-а. Хадукин! То е много кеф и тоя крим, брато. И гледа ли си той как като се едно такъв шат и от гърдите му излиза Хадукина? Да бе, човек, ама той по-скоро гледа жезъла си. Не знам. Слова Хадукин. Така ще се насочат към Рошен тук. Имат много добър вижен в противниковата гора, така че Liquid могат да се почувстват особено... безопасно. Оп, дигнете тук във въздуха Рамзес, започва директно да му нанася демиджа, стъннате, ще баунсне ли тоя каск? Не. Продължи да си баунсва между криповете, гони го тук от имата на Dead Prophet-а, но ще бъде прекъснат заради липса на Vision. Дебнат сега Empire, чака да се прегрупират, скандала, чака тук малко енгейдж върху него, Хадукен! На 50% приблизително от своята кръв остава, мантата вече е завършена за... Afterlife е горе през това време. Какво ще правят Liquid? Ще решат ли да комитнат тука за... О, тука е кесла на телепорта на...
Кенсъл на телепорта на Матумба Мен използва той своята манта, хваната, обаче след това в Ласо трябва да се бият, има тук ултимат от страна на Мипочка, обаче дали няма да вземе... ОМГ, Матумба Мен за малко да вземе втори уинър, не успя обаче да го направи, дигнате във въздуха в тази ситуация, Рамзе страхотен, обаче страхотно включване от Afterlife и успява да убият Dead Prophet и антимейджа на Liquid. Куроки ще успее да си тръгне 2-2 трейд в крайна сметка. А горе? Горе, не съм сигурен горе какво се случи, дали взеха бараки, дали не взеха бараки. Къде са бараките горе? Я да видим. Дайте горе да видим къде не. Са бараките. Кулата е още жива, така че успяли са да савижнат ситуацията в крайна сметка. Но тая игра така както тръгна много добре за Liquid, така както Матумба Мен успя да сгуби своето Battle Fury с доста, доста приличен тайминг, така прогресията на айтемите за него е доста, доста забавена. От поне 3 минути той седи на тоя нетворд. И като цяло трябва да направят нещо по въпроса от Liquid. Има нужда този герой да фарми, защото остават ли спектъра да е той, който да диктува темпото на играта, със сигурност няма да завърши добре това нещо. Имат по принцип много сериозен пуш потенциал Liquid, обаче те използват своите ресурси вместо да пушват за някакви безсмислени разходки из джунглата, за да търсят противникови отбор. Има толкова много обективи по картата, които могат да получат, а те просто не искат да ги вземат. Имат и то Dead Prophet. Роша нападна, мисля. Не съм... Не, май не е. Защото и аз виждам една точница там. Да, мисля, че не е. Мьолнир междувременно за Фуриона, така че... Какво? Намерен е скендъл и доста скандално бил изпарен. Къмитнаха дори от имата на Witch Doctor, за да си подсигурят тоя кил. И това директно означава Roshan за Liquid. Нещо, което е добре те да направят. Междувременно виждаме Матумба Мен скача на Afterlife. Няма шанс обаче да го бие поне на този етап. Тук блинкна, гонат го, Мипочка също се намира там. Матумба Мен успява да се телепортира. Ще успее ли да се измъкне? Продължава да го гонят. Най-вероятно. King Ars се намира там, но не, за момента успява да се измъкне. Рош падна така, като гледам, няма вече точица в Рош пита. Да. Взе го Dead Prophet. Dead Prophet ли го взе, добре? Dead Prophet взе Aegis of the Immortal, смокнаха Liquid след това и дебна тук, опа, щупене вече смока, Silence от страна на Фата, Каск, да видим, ще успеят ли да убият Рамзес просто бил изпарен, не че успяха да го убият, Мипочка се опитва да се телепортира, King Ar обаче ще даде своя живот и дисенгейдж от останалите от Empire, които се намираха в близост до тази позиция, от това имат нужда Liquid. Действително. Мидлейна е, може би, позицията, към която трябва да се насочат в момента Liquid. Най-добре е да сплит пушват. Най-добре е да сплит пушват като цяло. Скандалния е на мида. О, хванате, Mind Control започва да понася доста сериозен демидж. Afterlife също се намира там. Ултимат обаче върху него. Jerax хвърля каск. Ще успеят ли да го дизейбълна достатъчно и да го убият? Force Staff от него на High Ground. Няма как да кезваме. Неговия телепорт без да имат Vision. Имаше Dead Prophet, разбира се, своя уз. Можеше да го използва, но без Vision няма просто какво да направи. Матумба Мен скача на Випошка, но без Abyssal Blade тия опити за такива ганкове не вървят. Afterlife е там, но просто почва да губи мана от иллюзиите на Antimage. Antimage си беше сам там на мидлейна, какво тя е паднала колата всъщност, което си е победа за Liquid от гледна точка на обжектива, но падна Mind Control естествено в тая неловка позиция. Въпреки супер силния пуш, който имат Liquid с Чена, с Antimage, с Beastmaster, за момента те изостават с кулите. Да, някакво странно е, братле, защо не могат да изпъдат или не искат, не знам, да чакат Antimage да изфарми още един куп айтеми, може би. Nature's Prophet, братле. Просто прекалено силно Фуриона пушва линиите, няма шанс след тия битки, които по един или друг начин Liquid успява да спечелят, няма шанс след това да продължат с взимане на кули. То реално погледнато, пушването на една линия е най-неефективно използваното време като цяло, като отбор.
Защото докато пушнеш наистина О, до... тук намериха скендъл, намерили скендъл, ще успеят ли дигнат в ЕУС? Има Рамзес да, също е... директен ултимат върху него и просто успяват да го изпърят. Добре, добре. Да видим обаче дали ще успеят да вземат някакъв обжектив от това. За момента изглежда, че имат точно такива намерения, пушват линията, Матума мен ще се здобие с дава демидж. Дали ще намери там мипошка? Не се видяха. Джем, ето това е важен пикъп за Liquid. Джем за Witch Doctor, това ще им даде възможност да имат мап контрола. Рамзес е намерен, няма обаче ултимат. Майнд контрол. Използваме Спектра Дайера и тук това така принуждава Liquid не толкова да се дръпнат, колкото да се прегрупират. Готови са те за битка, искат да се бият. В момента и линиите са пушнати и те са събрани на едно място, така че тази кула не би трябвало да бъде голям проблем за тях. Реално погледнато виждаме Фурион как се прокрадва горе по линията и пушва доста сериозно. Дали ще имат възможност да изиграят един тимфайт тук, успешно за тях, или да вземат дори тир 2 кула на мидлейна. Или направо бараки. За момента да, насочили са се към хай грана. Не мисля, че имат, не мисля, че имат достатъчния пуш за момента да вземат бараки. Може би ще успеят да убият тир 3 кулата, но за бараки така малко се съмнява. Фурионката между времено пушва страхотен тук. Страхотно ласо от страна на Скендъл. Хванате след това в ултимат фата и това ще бъде края на неговото съществуване. Изпарене тук, Матума мен е принуден да се... дръпне назад междувременно. Оу, за малко тук да успея да... За малко тук да успея да кенсам на телепорта на Матума мен, обаче се върнаха на време, за да убият Фуриона, който междувременно успя да вземе тир 3 кулата и следващия такъв пуш ще резултира в паднали бараки. Определено, както споменах, нямаха то потенциал да пушнат. От Liquid поставиха се в доста неприятна позиция и Battle Rider имаше възможност да направи своя initiation без каквито и да е притеснения. Дръпна фата доста навътре в своята база. Взеха му Егиса, след това му взеха и живота и между време, но Фуриона сплит пушваше. Какво можеш да направи Deadpool? Джеракс, Джеракс, умира. Умираш ли Джеракс? Джеракс ще умреш. Стънат е там Рамзес, Джерак все пак дава своя живот, Матума Мен да видим дали няма да го последва, ето ултимат от страна на Мипошка и това е смъртта на Матума Мен. Дропна джема, даде уинър на Legion Commander-а, като цяло доста неприятно. Трагедия, направо трагедия е ситуацията, в която Liquid се намират в момента. След не особено лошо на започване на тази игра, в момента са в такава позиция, че трябва да променят много неща, които се случват, за да могат да направят още един опит за бараки. Виждаме сплит пуш в момента от страна на Empire, докато Фурион е горе, целият останал отбор е долу на противоположната линия. Ето сега се телепортва долу Afterlife, само и само се да могат да вземат тая тир 2 кула, възможно най-бързо и след това да се насочи най-вероятно към хай граунда. Няма повече външни защитни структури за Liquid, така че от тук нататък Liquid ще бъдат притиснати в собствената си база. Имат не лош вижън с този Beastmaster, липсва им като цяло по-добрия статичен вижън. Имат един единствен ward, намиращо се на Ancient криповете на Empire, който е по-скоро офанзивен, отколкото дефанзивен. Просто искат да знаят какво се случва там, кога кой фарми и дали могат да го ганкнат. Но очевидно е, че няма как да го направят. Нещо трябва да започнат стратегията си по съвсем различен начин. Anti-Mage се насочва към Butterfly, което е похвално, между прочим. Ще успее ли да го направи на време? Много малко му остава, под 600 злато. Има Quarter Staff в куриера, така че Butterfly ще е на лице, но това към което трябваше да се насочи според мен е Abyssal Blade. Възможно най-бързо. То на него притеснителното му е той Legion Commander и
демиджа, който нанася и Фуриона, и този Спектър също така. Офата тук намира Afterlife, вдигнате във въздуха, сайлънснате, слоунате, след това ще успеят ли да продължат? О да, никакъв шанс тук да се измъкне. Фуриона има парите вече, мато момент да си закупи, да си закупи останалите части от Butterfly, лети куриера към Secret Shop, така че ще се здобие той с този предмет съвсем след малко. И след това наистина надявам се вече да се насочи към Башери, а ви се облез след това. Пушът на Liquid определено трябва да е фокусиран в средната и горната линия. С тази падна кула на Tier 3 позицията от тяхна гледна точка, трябва да са много внимателни Фуриона да не им направи някакъв гнусен рад, защото това ще е много, много така... клиширана загуба. Radiant за Спектъра. Това е малко неприятно за Liquid. Нямат за момента никаква контра на това Radiance, нямат някакъв такъв true hit, нямат MKB на нито един от героите си. Има този момент тук, ако се принуди да тръгне за MKB вместо за Bashers като следващ предмет, определено това няма да е позицията, в която си иска да се намира. Не е толкова в смисъл ужасяващо това нещо, но определено дига много сериозно DPS на Спектъра. Mm-hmm. Със сигурност може да има някакво значение това, че има тези 8% invasion, но чакам толкова. Да видим все пак дали Liquid ще успеят да се окупят. Виждаме, че... Тук директен ултимат от страна на Mind Control върху Afterlife, най-вероятно ще успеят да го взриват, да. Намира се там, има тум момент, успява дори да той да вземе тоя кил. 3700 злата в актива на Mind Control. Към какво ли ще се насочи? Дали ще предпочите да си направи Boots of Travel? Аганима също е вариант с тоя Long Range Initiation на Empire. Това, с което Liquid могат да отговорят определено, е още по-Long Range Initiation. All of the range in the initiation. Blink Dagger си е за... Той си го има, да? Да. Защо да не вземе... All King Air директно използва своя Ghost Scepter. Да видим обаче... Добре, там намерен е... намерен е Scandal, ще даде своя живот. Върнаха си джема, което е страхотна новина за... Страхотна новина за Liquid. О, Матумба Мен! Няма той своята манта, стъмнат е там. Матумба Мен! Добре, Джеракс дойде и решиха да не оверкамитват, защото са с двама човека по-малко в момента Empire. Не са в най-добрата позиция да се бият. Тук ако ги принудят да се байбекнат, ще бъде още по-зле за тях. Мато момент директно започва да нанася демиджа върху Tier 3 кулата. Най-вероятно ще видим байбек от страна на Батрайдера сега, след като се роди Фуриона. Нямат избор, това е начинът, по който ще спрат Liquid. О, Мипошка скача на фата, това е уинър за фата, ще успеят ли тук? Много сериозен демидж, ще успяват тук да взриват. Пълен погром, пълен потрес, няма байбек Спектъра, байбекна се в тази ситуация. Батрайдера даде след това своя живот, единствено който има байбек е Фуриона. Лижен командър умира, няма байбек и той умира тук. Това е игра, това не са четворки, това е края на тази игра със сигурност. Тук Liquid печелят, падат тия кули, направо ги разтепват, умират. Смърт, разбираш, демидж пада отново след това байбек Crystal Maiden и това е GG. Well played, една битка беше необходима на Liquid, за да завърши тази игра. Един тотален рекетч, направо размазване, биване, просто ги погром. Влачиха ги по земята и стъпваха върху тях с валяк. Невероятни Liquid, просто една игра, която е ту напред, ту назад, ту напред, ту назад, накрая просто завърши по един абсолютно феноменален начин, много красив, с една страхотна битка, с просто перфектно позициониране, с перфектен контрол от страна на Liquid. Направиха това, което трябваше да направят. Притиснаха техните опоненти и те просто нямаха какво друго да направят, освен да напишат GG, well played! Liquid на финал! Какво ще се случи в него? Изправят се срещу отбора на Winx Gaming, които по-рано този турнир успяха да победят с 2 на 0 в някакви изключително фарпантни и близки игри. Това ще е много интересен финал за това, скъпи приятели. Не отивайте никъде!
А, останете с нас!